Дами и господа, добре дошли на кратка пресконференция на селекционера на Националния отбор на Нью Стюарт преди световната квалификация между България и Република Ирландия в събота. Предлагам направо да преминем към вашите въпроси и всичко, което ви интересува, имате възможност сега да зададете вашите въпроси на Нью Стюарт. Има ирландски колеги, ако всички сте съгласни, нека да им дадем на тях първо думата за един-два въпроса, ако нямате нищо против. I suggest we should start with Irish colleagues. We have had some questions. Okay. Speak by you, coming up. Is this game absolutely essential to win for Bulgaria? За нас така стана, че всеки матч е финал и при всички положения България ще играе само за победа. Естествено, знаем, че Ирландия ще си така, за нея положителен резултат или победа или рано. The situation is for us like every game is a final for us. We have to win this game. Of course, the Ireland will try to do the same thing, so it will be a very difficult game for both sides. How much encouragement do you take from getting the draw in Dublin when you were without lots of Bertov, Bojinov, Martin Petrov, a lot of your star players? Според мен, в Ирландия България игра с доста така дух, доста желание, добра тактическа дисциплина. Надявам се това нещо да го запазим. И ако можем така да повишим и класата в завършващите удари, смятам, че това може да ни носи. В никакъв случай не живеем в заблуда, че матча с Ирландия, в Ирландия в София ще е по-лек, отколкото там. Просто очаквам по-труден матч. За нас. We played a good game in Dublin. Good spirit, very tactical, good discipline. But here in Sofia, I think it will be more difficult for us. We have to be more concentrated in the finish of every attack. And I definitely think that it will be more difficult for us. Never mind that Berbatov, Petrov and Bojinov are back. Can we ask how much of a difference Berbatov will make? Много е важно как ще играе отбора и как пишем да бъдат колективните действия, за да дадем възможност на Бербатов да развърне своя потенциал. Ако чакаме сам да реши нещата, няма такъв да го изпълнете в процента, който може да сам да се справи с всички така проблеми и с всички противници. Така че за нас най-важно, че през колективните действия добрата игра на целия отбор естествено да изпъкне и класата на Бербатов. The most important thing is how Bulgaria will play as a team. We cannot expect from Bербатов to decide every game. So if we have some problems like the team, it's not for Berbatov to decide everything. Is it unfair to put too much pressure on Berbatov? That's the point. Последните години прекалено много се поставя под напрежение самия Бербатов с големите очаквания към него. Моята задача като треньора и на всички футболисти е да България да играе, всички футболисти играят добре колективно и на базата на тази игра играчи като Бербатов, като Ян Петров, като Мартин да донесат разлика с противника, но да се разчита само на тези футболисти, според мен е така доста натоварва и за тях, а и не отговаря на желанията и интересите, които има България. След като искаш да се класираш на световно първенство, трябва да имаш първо добър отбор и след това отделни цели ще изпъкнат на базата на отбора. We cannot expect to go to the World Championship with Berbatov. So it's very important for me as a manager to have a team, everybody to take some responsibility on the pitch and to play well. And it's not fair for Berbatov, who this last year he had this problem with the very high expectation for his play. And now it's more important for me how the team is going to play, not only Berbatov. Okay.
everybody. Can I ask one last question? It's about Berbatov. I'm afraid. Sorry. How do you think that Berbatov has done this season with Manchester United? Печелиха, къде играха финал за Шампионската лига, смятам, че един добър сезон. Сезон, който Барбатов претърпява една или две контузии. Мисля, че ако до година бъде здрав, ще бъде така решителния играч за Юнайтед и очаквам още по-силен сезон. Well, he won the championship in England and he lost the final in Champions League, but he had some injuries. So if he is fit, next season he will be very good player, very important player for Manchester United. Thank you. I just ask the coach's reaction to the Ireland Italy game. Let's see if there was a problem for Italy. For Italy, yeah? Yes, the draw. Добре за България, ако спечели всичко до края. Good result for us if we won everything, if we win everything to the final. And is there any worry that Ireland initially Trapattoni being Italian? Господин Стоилов, възстановлението на Мислав Ангелов ще започне като фигурата. За жалост все още не. Не можем да кажем твърдо дали ще вземе участие. И по тази причина не съм и готов с титулярния състав. Имахме и още един проблем. Мишовенков отпада за мача, получи вчера контузия на тренировката. Значи групата остава 18 човека. Докато Станислав Ангелов не си дойде, не знае какво ме стане, все още съм труден с определението на титулярния състав. И чакам неговото възстановяване. От последно време той е един от важните играчи в средата на терена за нашия гост. Имате ли готов вариант, ако Белето не играе и на практика колко са разносителите? Само две ли са заради контузията? Позвижте ли повече? Не. Проблема е само в това дали Станислав Ангелов ще вземе участие в среща. И оттам се появява дилемата. След като чакам неговото отстрана, ще определя и така най-вече халфата ли на как ще изглежда отбор. Значи друго съм наясно. Предполагам, че и всички стане. Не е много трудно. Няма повече въпроси, да ви благодаря. Пак Стефан Стефан. Господин Стоилов, билетите свършват за мача. Очаквате ли да стане толкова бързо преди мача да е ясно, че стане още да бъде първо? И на какво го дава това? На възможността на мача или на мача? Първо, действително, така, възможността на мача е една от причините, за да може правилата на пълна стадион. Българския народ винаги се е обичал на това набор, когато той играе добре и когато му носи радост. Мисля, че в така последните един-два мача малко повишихме игровия си облик и така донесехме радост на хората. Така че това е другата причина, поради която хората ще напълнят стадиона. Същевременно този интерес на привържениците към националния отбор задължава много футболистите, задължава мен като треньор, от събота да играем на максимума възможност. Играчите трябва да отговорят на желанието, на обичата на хората с добра игра и естествено с победа. Но най-важното нещо е отбора да даде максимум от себе си. Всеки един играч да играе като част от този отбор и част от този колектив. И смятам, че ако играем така, имаме големи шансове да спечелим. Но даже и да не спечелим, хората трябва да останат доволни и да отбора на България да покаже, че е играл поне на максимум на възможност. Тогава не успеем, значи просто противник е бил по-добър от нас. Но надявам се, че ако играем близко до максимума си, нашия отбор ще спечели мача. Може ли да изпитам, което е било това, което е било с нас? Не, не знам. И още един въпрос, който е отдолу и разбира се, ако мисля да бъде. Явно, че на тренировката по-добре върши няколко басмача от 100 лева, ако не е тайна, какво е истина? Фотко за тренировка. Това е, че мисля, че добре да завършим. Благодаря ви още веднъж и лека работа на всички.